поне за тебе го правя. Като гледам и други го правят за Трифон. Здравей, любима моя, зайче мое прекрасно. Пиша със сълзи на очите, притеснен. Минават ми сълзите и епизоди от нашата връзка. Лоши и добри. За лошите се ненавиждам, за това, че съм те наранявал и по някакъв начин за това, че съм ти причинил болка, която ти не заслужаваш. Ти си най-истинското и най-доброто същество на тази планета. Ти си човекът с огромно сърце, който ме прие с всичките ми недостатъци, които не са изобщо малко. Човекът, който ме прости за всички грешки и човекът, който стои до мен във всеки един момент, лош или добър. Ивайло Ивайлова Гурцова, ти си моят свят, ти си моето семейство, ти си моето всичко. Аз, Христо Димитров Гурцов, аз се заклевам, че винаги ще бъда до теб в добри и не толкова добри моменти, че винаги ще бъда твоята опора в живота. Уважаеми родители, драги приятели, днешния ден, водени от своята обич, Ивайла и Христо ви поканиха тук, за да бъдете скъпи гости на сватбеното им тържество и да споделите с тях мигът, в който ще ги наречем семейство Гурцови. Любов моя, времето, което прекарахме заедно, е едно от най-красивите и вълнуващи моменти в живота ми. В теб намерих не само партньор, но и човек, който ме разбира и подкрепя безусловно. С теб искам да споделя всичко. Ти ми показа и продължаваш да ми показваш какво е истинската любов. Обичам те повече, отколкото мога да изразя с думи и съм благодарна за всеки миг, който споделяме. Ти си моята любов и всичко, за което бих могла да мечтая. И с нетърпение чакам да продължим да пишем нашата история заедно. Много те обичам, любов моя. Затова ще остави човек баща си и майка си и ще се прилепи към жена си и ще бъдат двамата една плът. И което Бог е съчетал, човек да не разлъчва. Много я обичам. Тя е моето всичко. Наистина, това е нещото, което най-много съм искал. Да срещна правилния човек, правилната жена, правилния партньор. Още когато я видях, го осъзнах, знаех, че тя е